Какви се спъпа, ай, арпиджамишке! Арпитана, ай! Karmasa take. Verpit kamer can naş saklı bokare. Ayam bırak karma, ей! Се стреляме, бе! Кой страхливец, бе? Ще ме избия, бе! Я се покажете да ме гръмнем, бе! Da ma fales da. О! Аз сега ще ме измисля вас. Янко, Давай, чуваш ли ме, бе? давай стамата. Машко, я ми извикай по имена, те ще се покажат тапаците, ще ги застреляме. Аре, дали ще Я се викай. вържат? Дали ще се вържат, а? Съвържат ми, как няма съвържат? Тя Дай. викай на Ахмет. Викай на Ахмет. Дай ще пробвай, дай. Ахмет! Ahmet tebrik be. Ей, arkadaş! Au! Ahmet. Първата годка. Давай да викам аз на Салито. Сали! Има ли Сали там, бе? Koy tersiz. Salih Bey! Aslan seni koy. Ще ги изтрепим до крак, ей. Какво стана, бе? То сгубиха те праниха, ей! Майко! Momle. Bokare. Сега като тях ще играем с тяхните камъни по тяхната глава. Чакай сега. Сега като тях ще го играем. Чакай малко. Не умирай, не ме остави сам, бе. Янко търса, Янко там ли, а? Янко. Ами... аз съм Янко. Какво да им кажа? О! Ага. Ами нямаме, кой го търси? Аз съм Халил. А!